Изминаха 12 месеца. 12 месеца с някой от вас бяхме всеки ден. Всеки ден в премиум групата се стараех да споделям моето виждане за движенията на цената и да споделям трейдинг идеите си, когато имах основания за сделка. Доста от вас взеха спонсорирани акаунти. Дори някои бяха баннати от профирмите заради прекалено много тегляне на печалба, та дори и заради измислен копи трейдинг. Получих и десетки благодарни съобщения, за което аз също ви благодаря. Разбира се, имаше хора, които не се справиха толкова добре, понеже нямаха необходимото време да следят обстановката в групата. В това видео искам да отделим малко време и да разгледаме резултатите за изминалите 12 месеца. Останете до край, защото ще поговорим както за добрите месеци, така и за лошите такива. Започваме с месец май 2023 година. В началото резултата се пускаше след края на всяка седмица, докато в един момент съобщението стана толкова дълго, че трябваше да се обедини в месеци и да се пуска в началото на всеки нов месец. На 1 октомври 2023 година първото такова съобщение беше факт. От тук може да се види, че резултата през месец май е плюс 14,5%, юни плюс 22,5%, юли плюс 5,55%, август плюс 11,90%, а септември е разбит на седмици. Да преминем направо към последното съобщение от преди няколко дни. Общ резултат за 12 месеца плюс 100%. В октомври сме завършили на минус 2%, февруари на минус 3%, а през май на минус 13%. И тук идва момента да поговорим за добрите и лошите месеци. Разбира се, когато месецът е положителен, всички сме много щастливи, всичките пеят и всичко е наред. Но какво може да се коментира за лошите червени месеци? Никой не обича да губи. Когато започнете да търгувате, първото нещо, с което ще се сблъскате, ще са загубите. Не съществуват хора, които да прогнозират пазарните движения на 100%. Вие също никога няма да постигнете този резултат. Възприемайте такива месеци като крачка назад, за да направите две по-големи напред. А акаунтът ви в линейен вид трябва да изглежда ето така. Бавно покачване месец след месец. Идеята е да сте печеливши в дългосрочен план, а камъните по пътя, те са там и ще останат там. В края на това видео искам да кажа само едно. Благодаря ви за доверието.